Здравейте, армейци! Армеецът е тук. Така ще започвам своите вече на чисто нови видеа. Те ще бъдат вече качвани в YouTube канала ми. Каналът се казва Български футбол. Може да го последвате или по друг начин да се абонирате за него. Ще говорим в YouTube за доста неща, не само за ЦСК и за българския футбол. Така че може да се абонирате към този мой YouTube канал. Не изоставям TikTok, просто се местя от TikTok в YouTube. За мен това ще бъде предизвикателство, така че това ще ми е първото видео за YouTube канала. Накратко ще кажа някои неща, какво се случи до момента в ЦСКА. Нещата не потънаха добре от началото на сезона. Едно и също копаем дъното и стоим на едно място. Минаха 3 кръга и едно и също гледаме. 3 кръга едно и също. Ботев Пловдив, Спартак Варна и Локо Пловдив. Двата пловдивски отбора не можахме да ги победим. От единия за малко да загубим. От другия загубихме и не можахме да бием отбор от Варна, голям гарант, българския футбол също, който е наполовина отбор събран. Не мога да се обясня. Голям собственик имаме, с пари, шеф на Уинбет, така нататък. Правят се уникални неща за клуба, стадион се строи, база, школи, така нататък. А отбора нищо. Главните виновници са двама. Господин Златков 5G Support и господин Павел Нова, който вече, както знаете, не е част от ЦСК. Официално не е потвърдено, но по доста вече социалните мрежи и сайтове се твърди, че е подава ставка тази сутрин. Вчера имал среща с босовете, сбогувал се с първи отбори. ЦСК за момента няма спортен директор, но се очаква до края на седмицата или началото на другата да има нов спортен директор. Обсъждат се 3 имена за този пост: Стойчо Младенов, Любо Пенев и Пламен Марков. Аз лично се надявам или Стойчо Младенов или Любо Пенев да застане на позицията спортен директор. Твърдо сме решени ние, феновете, вече направихме стъпка за махането на Купър. Явно шефовете на клуба са чули исканията на нас, феновете, за Златков и Нова да бъдат махнати. Това ще се случи. И вече единият го няма. Надяваме се и другия да изчезне по най-бързия начин, да се вземат двама нови директора, които знаят какво се иска и как се управлява футбол и особено в такъв грант. Докато стадиона се строи, ние като отбор копаем дъното. Ние дълбаем. Просто не копаем, ние дълбаем. Кога ще излезем от тази криза, аз лично не знам. Лично се надявам това да е скоро. Но с години повтарям едно и също. Това не бива да се случва. Трябва време. Колко време ще трябва още? Аз да питам ръководните фактори в клуба. Колко време? 1 месец, половин година, 1 година, 2 години? Никой не знае. Ние си мислихме, че Филип и постоянно Манджиев са зле. Но ви, не е така. Да, зле са. Колко се справяха те, но ви, Златков и Нога са много под тях. Много. Абсолютно те са по-зле от тях двамата. Единственият сигурен на поста си в момента е Мишо Александров. Едно голямо евало, бил е в голяма ни дразнител, един от големите ни дразнители Лудогорец, но въпреки това този човек е мъж на място. Отговаря за стадиона и за базите.
Така че това е много добро назначение от шефовете. Още като бяха Орман Филипов начело на власт в ЦСК, но вече ги няма. Но дали беше грешка да се случат така нещата, не знам. За напред ще се види. И мога да потвърдя, че нещата не са никак добре в момента. Чакат се нови футболисти, затъваме, някои отбори са на първо място, не искам да конкретизирам, може и да се подклознат по време на сезона, но нас това не ни интересува. Докато ЦСК не се стабилизира, докато не се вземат качествени футболисти, докато не тръгне нагоре, нямаме право да коментираме вечния враг. А пак дори и Лудогорец, не се за коментиране, защото ние ще ги знаем от 20 век. С един намък, така да го кажа, 20 век в кавички, в смисъл, че просто няма тях какво да ги коментираме. Ние ще ги знаем от не знам от кое време, от праисторическото минало време на 20 век. С това ще приключа това моето първо видео в YouTube канала ми. Надявам се да сте останали доволни от това ново предизвикателство за мен, че за първи път ще качвам видеа в YouTube. Надявам се на добра подкрепа и от днес нататък да ставаме все повече и повече хора в YouTube, да харесвате видеоклиповете и да се абонирате за канала и да гледате с интерес моите видеа. А пък за напред нищо не се знае, може и да се стремим към някои по-хубави неща. Не казвам след месеци, може и след една година да почвам да правя и влогове. Това е напълно възможно. Така че предстоят много добри неща в този YouTube канал. Така че натискайте палеца, абонирайте се и до следващия клип.